И здравейте хора, днес ще играем OP Skywars и дано ви хареса. Аре на... Джунгле. На кое? На джунгъл. Ето, последно. Май Марио. На това ли бе? На последното, ако искаш. На това? Да, джунгъл. Добре, айде. Ейте тия. Ими сме. Ако не сме и тим. Аре бе. 7 души. Ако се махне, не знам. Чакай. Искам да питам важен въпрос. Сега. Естествено. Тим. Почна. Яки неща. Това е OP Skywars. Толкова се OP. Нали мълко? Diamond Sword. Аз имам 2. Аз имам 5. Аз си прокопавам малко тук. Аз направям при тебе да те защитавам. Аз си събрала малко ресурси. Къде си? Тук къде? Почвам да ходя към спълна. Аз направо там да отивам. Да. Какво става, майна? Погледна отгоре тебе. Хайде. До тук бях. И? Имам дърт. То поне ти дава един стак блокчета. Ще да падна. Кой има тук? Оха! Мога да отворя. Аз мога. Мамката. Оха! Армора ми и кеф. Чакай да чупай това блокче. Аз съм кирка. Добре? Искаш да ти помогна. Аз го чупи. Искаш ли диаманта на каска? Да. Някой да би. Хакер. Билета. Не знам кой. Аз го убих. Убих хакер. Как виждаш този човек, бе? Айде, я. Можахме да победим. Яла на... това. Чакай. На тем... Не на Темплес. Кубът. Не на джунгъл. На... Ако искаш на това, виж. На кой? Кон 3. Не. На Бриджес. Не. Натиснах Бриджес. Това. Не това. Не това. Направо. Мило. Нико. So awkward. Аз махнах вечето. Арна Quantum. Ти беше на това, което бях. Моето на свет. Това. На мен ми бъги. Пак виж ти какво правиш. Аз това правя. Само стремаш. Държам аз.
Мен това ме дразни. Не ми да имаш да звучи от това. Става ми лошо. Още малко ще вземем Ох. цъкането. Ти маги. 6. Кой е? Ким Акин Ела. Yes. Кака? Аре още малко. Разгиля. Тъпи неща. На мен. Тъпи неща. Поне имам мък. И аз. Мерзичка. Ти Да. Аз съм печка. Аз имам кюрка. И аз съм златна кирка. От диамант. О, сега букс. Не да моите така кирка. О, 5 златни ябълки. Какво с крънза? На мен ми изчезнаха. Имах поне 6. Изчезнаха. Аз съм към спона. Пускай шо при мен малко. Жено, мам мък. Зато прасна. Не. Не, има жена. Нали ги знаеш? О, как я праснах. Само един. Няма да стреля. О, много добър армор. Аз ли? Да, чакай, има една детива при тебе. Тя има много по-форма. На мен само трябва да ме... А я при мен, ако искаш. Милко, идва една. Идва жена. Идвам, брат. Идва жена. Казай ли? И то откъде ме би? Тасо! Това става като стоиш там. Трябваше ми само такива гащи. Нали ми видя армора кафе? Но в това пак са тайше млади. Да го правя по-яки. Той си хакер! Не се. Арна Марио. Айде. Това не е Марио. О, що не писала квит? Не мога да разбера. На Марио. Тук те пострадат. Разгиля някой да. Какъвто с Марио. Също приуши. На тебе стане така. Аз на 9%. Аз по-добре и така да стоя да се гледам. Че не мога да бъда острова. О, 3 сме. Много малко. Ромбо. 4. О, ай, хакер. На тебе спря ли? Не. На мен да. Hackers are noobs. И аз съм точно през Супер Марио, виж ме. Моят човек е Супер Марио. Аз тебе не те виждам, ти мен. Ти ме не виждаш ли ме? Да бе, нещо не виждам бе. Because... Не съм на май. И аз. Нап. Страва. Почни. Има само един чест. Къде са чест? Аз съм при човека направо Марио. Добре. Къде са чест? Няма някакъв чест. Но как да се отвори този тъп Ама аз чест? го щипах купчето. 5 часа да разшипам. Горе пак има. Ма трябва да чупиш. Майче, тия хора са тъпи.
Не, ми изчезва това. И там изчезва. В колко е тъпо. За какво ли го избрах? О, хакера го убиха. Има някого да нас... Аз нямам нещо интересно. Пък аз само имам блокчета. Но аз мислиш кой има. Аз имам скапаните неща. Той пак не е тъпото на Мари. Това е ли са? Ей, тази сте вида. Дай ще ма. Аз съм към звездата. Да, да. Той има 2 звезди. О, поне айран меч. Поне нещо. Чакай ми, искам да дойда на спа. Той има един друг човек, аз ще го избавя. Аз само разглеждам, той няма 200 неща. Чакай ме. Аз даже честа вече не мога. Ще станат един диамантен меч, един чест. Има хакера. Знам. О, залива, как се качват? Виж, ето като ставах диамантен меч. Бе, чакай. Май в този. Хора! Имам хора да... Взимай бързо диамантен. Той къде? Ето. Те са хакери.